Най-накрая вече сме готови. Цялата кола я натъпкахме догоре с багажи и време да потегляме за България. Чудем къщи са пътищата. Те седнем да апнем тук. Взимах си едно свинско с картофки, много вкусно, много добре. Чай да ви покажа обаче гледката тук от заведението. Докато си хапваш, тук се наслаждаваш на гледката. И познахте ли къде сме? В Румъния, много ясно. Тъй сега продължаваме нататък. Стигнахме, всичко беше добре, единствено в Унгария. Пълен ужас. Цялата Унгария минахме само за дръстване, с 48 часа и нещо. Пълен ужас. Толкова много коли. По границите нямаше проблем, обаче задръствания. Тъй, сега вече сме си тук и ще празнуваме. Надявам се да си изкарате и ви добре. Бъдни вечер с семейството и Коледа. Ще стигнем и до Нова година. Ама има време. Тъй, бъдни вечер в Албай. Замина, приключихме с постите и постните ядените най-вече. Днеска е Коледа и сега почваме. След като си изпя кафето, грилчето палим, наденички съм купил, прасенци стоилни. Се насладим. Надявах се на сняг, ама няма. Времето е ужасно. Дъжд и вятър. Много силен вятър. Взема един чукан. Поставям на печката. И после ще ви покажа, купих си едно барбекю. Такова кюмбенци. Чугунено. Сега ще го тестваме, защото вече няма са пости, че ядем свинско. Тъй, че сега ще го запалим. Иначе е масивно, хубаво чугунено цялото. 40 лева струва. Иначе мъничко. Ама би трябвало да става. Окей. Това масивно. Тук има такова да може да пада пепелта вътре. Има дръжки си има. Тук деца слага решетката. Отделно тук има вратичка да може да дърпа. Слагаме това тук. Нали, като масивно, нали? Ама като изработка е еко, да ви кажа. Иначе ето и пасва точно. Сега ще видим. Той малко ма съмня, тук така са ги направили. Първо тези, ако бяха малко по-насам, сигурно ще да има по-добра опора. Те малко трябва да взем да падне всичко да се изсипи. И гледай костатка, какви гигантски болтови сложили. Ама, карай. Сега ще сложим въглищата и ще видим. В екстремни условия на ръба на оцеляването палим грил. Но кой забре? Ние мисоядните сме те. Ако искате бързо да се палите,
Виж какво съм си купил тук. Да, само ндрасваш клечката и готово. Не се занимаваш с глупости. И сега ще чакаме да се разгори. Вятър, дъжд, студ. Ама няма да се придадим. Тъй, то се видя, че няма да стане заради този вятър. Преминаваме към добрата стара електрическа скаричка. Най-добрият вариант от това време. Няма вятър, няма дъжд. Всичко вари. Наденичката съм я купил от Русе, от едно мисарско магазинче при Беренджиеви. Там до една сладкарница има точно до тях. Значи прясна наденичка, пресен суджук. Идеално! Направо се топят в устата. Сега един лук съм взимал, да го нарезах на шайбички. Сега ще сложа, както съм нацепил наденичките и суджуците, ще сложа по средата. Ще стане още по-ло. Значи, и сега ще сложим тук парченца лук. И ще стане о'е! Него. Пристигат с бутилките, дрънкат. Сега станат наденците, може и да не стигнат до масата. Тъй. Сега се запече. Ще стане оха. Изпитана рецепта. Дядо Коля да дойде и се замина и остана само хиляди чанти с буклуци. Ще напълним контейнера с хартии и опаковки. Взимал съм си дървен материал да се направя врата за кухнята. Взимал съм си ламперия и тачки. Също тъй си купих и такава лайсна с ролки за плъзгаща врата, обаче няма да я направим обикновена плъзгаща врата. Ще я направим по средата с панти, ще я срежем през средата. И хем ще се плъзга, хем ще се сгъва. Защото да не заема изобщо място и ще пасне точно зад хладилника, ще влиза. И сега първо ще монтирам лайсната и след това ще им как ще я разчертаем, ще я разграфим, че да се получи. И така, да действаме. Тъй. Чаем сега този кашон, който има.
Tati, да я пеп. Ами маси, да я пеп. Ти имаш сили и даваш на мене. Tati, ti mi pipa puš. Tati, ти го щупи. Tati, ти чупи кухнята. Тъй, монтирахме лайсната. Много лесно се монтира. Звинтових вълчи дърво директно в касата, я завих, не ми трябваше да използвам дюбели. И така, след като имаме вече лайсата, остава и коленцата. Остава да направим вратата. И после вратата я завиваме за тези и тези се закачат за колелета тук отдолу. И е готова. Само че сега няма да я направим само плъзгаща. Еми ще през средата срязана. Имам пантички. Ето ги. Лай панти. През средата ще я срежем. Ще е от две части. Ще сложим панти. И когато я бутаме, ще се сгъва през средата. И ще влиза точно в това разстояние тук. Ще се прибира. Няма да има изобщо място. Тъй сега отиваме навънка. По-взимаме размери. Ламперията. Почваме да сглобяваме самата врата.
Голяма мъка беше. Обаче накрая ефекта става много готино. Екстра са ми направил така разчупена, нагоре, надолу, криво, с дупки. Вече стана късно, стана време за бира. Утре ще взимам такава горелка малка, че изгоря цялата, след ще лакираме. Ще стане такава ретро, щупена, разна, готина вратичката. Само отсам си го направих. Много яка дръжката, с голям болт и по средата месингова тръбичка сложих, стана газарско. От другата страна обаче искам на къишка кожана да сложа. От тази страна е така една кожена къишка, да му да си фащаш да се дърпаш. Вратата е готова. Вече тази страна изгорих цялата с горелка. От другата страна оставихме така. Току-що я лакирах. И оставям я да изсъхне и готово. Нашата ретро врата вече изглежда перфектно. Който иска може да се направи. Става супер.